Пееш, що не пееш? Я сърдечна тактика. Той ти си там. Защо свири, бахте? Не беше плеймейк. Любов, пей, бе! Тема за това. Това може да не носи коя песен. Ти ще ма хляб за нас в търго. Това е на Лени Крайс. Я ще идва. Айде обръщ кръва. Чуваш просто там, ти ответе нещо. Не нощи там си лета, си не бре. Искам да точно съобщаваше го за мен. Да, вече. Колко ми слушаш най-кара? Добре, не може да се написа. Айде, света да бъде. Що се случва? Не може да се направи. Професионална сумака. Тя е ефтина, нали? Да, 120. Колко? 120. Ооо! Ефтина. Професионалната колко е? 1020. Колко слушаш? Да.